Фитнесът е важно нещо за поддържане на фигурата. За някой дори е удоволствие. Имахме щастието да се запознаем с още един наш чаровник и да го заснемеме именно там, в фитнес залата на хотел Феста Панорама в Несебър. Нека го видим. Just come looking for me. I'll be around. When you see me, don't talk to me. Just get down. Здрасти на вас. Чувствам се страхотно след фотосесията. Нещата много бързо се развиха в началото. Аз отидах на кастинга и мислих, че няма да се тръгне още от началото, че ще има повече време. И не бях подготвен в началото за толкова бързо заминаване, но дадах всичко от себе си и мисля, че добре се получи фотосесия. Надявам се и зрителите да харесат това, което са видяли. И страхотно си прекарах. От малък съм си мечтал да ме наемат в Paramount и да участвам в някой голям филм. Но съжаление съм се родил в България, малко трудно някакси. Нито имам зелена карта, нито нещо от този род, нито имам някакви връзки в Америка. В България актьорското майсторство не си заслужава. Просто освен да в телевизия работа, но това не е актьорско майсторство. Аз по принцип от снимки изобщо не се притеснявам, не знам камерата дали ме обича или аз обичам камерата, винаги много добре се разбирам и с фотографии и с всичко. Фотографът е много добър, много професионален, знае точно, снима в момента, в който на дадената поза не се налага някакви специални усилия да правя, просто на мене с моята работа беше съвсем лесно. Според мен тази беше най-професионалната фотосесия, защото правил съм и в разни агенции и познати фотографии са ми правили, но това, което е било, не може да се сравнява изобщо това, което съм видял днес. Момчетата доста трудно се съгласяват за участие в едно такова предаване. Какво ще каже специално на младите господа? Няма нищо страшно. Всеки трябва да си вярва в себе си, всеки човек е красив, няма грозни хора. Просто човек трябва да си вярва и да е убеден в себе си. Но какво ще им кажеш, за да преодолеят притеснението от това, че ще бъдат снимани от камери, фотографии, стилисти, гримьори около тях?
Ами фотографите, стилистите, гримьорите си съвсем напълно нормални хора, даже много весело и много добре съм си прекарал. Нито ядат хора, нито нещо страшно има и изобщо никой. Нали, съвсем все едно, че си на почивка едва ли не. И фитнес си имаш и всичко, и храна. Просто страхотно си прекараш, че даже да снимат. Колко повече може да иска човек. Всеки ден така.